Който жадува при мен, нека дойде и да пие. Извор на радост в сърцето ще се разкрие. А от отровата на онзи, който в мен повярва, реки от жива вода ще потекат тогава. Аз самият съм на живота, истинският хляб. При мен никой няма да остане гладен и слаб. Който ме последва, вечен живот ще намери. Пред него Отец ще отвори небесните двери. Аз съм истината, пътят и живота за вас. Никой не идва при Отца, освен чрез моя глас. Аз съм светлината, която над света изгрява. Който ме последва, в тъмнината не остава. Елате при мен всички, които сте обременени, и аз ще дам мир на душите ви уморени. Защото моето иго е напълно благо за вас, и бремето ми е леко във всеки труден час. Искайте с дразновение и ще ви се даде. Търсете и моята ръка ще ви намери и спаси. Шукайте с вяра на моята свята врата, и тя ще се отвори за вас в нощта. Аз съм истината, пътят и животът за вас. Никой не идва при Отца, освен чрез моя глас. Аз съм светлината, която над света изгрява. Който ме последва, в тъмнината не остава. Аз ви давам една нова заповед в този ден: да се обичате един друг, както аз ви възлюбих. По това ще познаят, че всеки от вас е мой ученик. Ако имате любов помежду си във всеки миг. Фино мир ви оставям, моя истински мир ви давам. Нека сърцето ви не се плаши, аз ви укрепявам. И ето аз съм с вас през всичките земни дни. До свършека на века моята любов ще ви пази и брани.